Днес си в настроение за приключения? Чудесно, следва специален епизод от Далечни земи. Здрасти, шеф! Как е? О, пак ли онези штури забавни и палави деца? Обожавам ги! Нови епизоди на пълна драма-рама. Скоро по Cartoon Network. Следва рекламна пауза. Край на рекламната пауза. О, да! Време за телевизия! Да се вторачваме там, йо? Да, елементарно е. Ти познаваш всички нас толкова добре. Не съм виждал кулата с изключено осветление. Полазиха ме тръпки! Независимо от всякакви тръпки, писъци, крясъци, ужаси и страхове. Кой? Мен ли? А може би мен. Мен. Колко много красавици! За да не се разболееш, ето малко съвети. И да пребориш бацила, дето броди в нослето. Покривай уста, ако кихаш и кашляш. Вместо всичко живо да шашкаш. Не пипай устата, нослето, очите, защото после там бацилът ще се скита. Ръцете ми преди да хапнеш ти и брой до 20, щом сапуна държиш. И за туалетната също важи. Ръцете ти изми и после изсуши. Пази се и си топ. Мигът, който всички очакваме. Завръщането на Фин и Джейк в специалния епизод от Далечни земи отново заедно. Това парти е много щуро! Фин и Джейк отново заедно. Но остани с нас за още забавления по Cartoon Network. Следва, приготви се за титаничен екшен и забавления с малки титани в готовност. Тафи е само един гладен енот, но една малка червена панделка ще промени живота му. А ако Бентли иска да го спре да не изяде цялото имение, ще трябва да постъпи като всяко друго куче, да изгони Тафи от дома. Само не очаквай Тафи да се подчини. Може би просто трябва да се научат да се разбират. Гледай новата поредица Тафи. Начало в понеделник от 16:55 по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Ами ако успее да отключи 100% от мозъка си? Може да се превърне в сериозна заплаха за моето самочувствие. В душата си той още е нашето наивно обичливо звърче. Просто трябва да си го върнем.